Здравейте, аз съм Мишел Хекси, както виждате днес играем Rocket League и понеже пичове видях, че много от вас искат да играя мултиплеер. Ами, ще започна нещо като кариера в Competitive, а именно това е ранкета. Така че, да се захващаме за работа и да ги размажем. Така пичове, готови сме! Пичовете с които се паднах, надявам се да бъдат кадърни, защото това съм много некадърен като цяло. Това няма какво да го отричам. Много от вас ми казаха, че не мога да летя във въздуха или други глупости. Да, знам, че не мога. Не съм се научил да играя, какво искате? Как взех буста, бе? Добре, отправих удар. Добро начало. Олеле, олеле, топката. То не знам дали с джойстик няма да е по-лесно, нямам идея. Трябва да пробвам някой път. Всеки ми казва, че с джойстик е по-лесно, обаче... Знаете, че аз съм много зле с джойстика. Гледайте, гледайте как се разминават. То ще е на ранкет, защото трябва да се направят 10 игри. Аз съм направил там колко съм направил. Ама не са достатъчни. Само като ги гледам и ми става ясно колко са добри тия. То не, че аз съм много добър. Айде де! Наистина има огромна разлика от играта с ботове, понеже всички се опитат да играят кадърно горе-долу. Ааа, фак! Ей, не пипай топката! Давай, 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 уцелия! Леле! Напред. Взех ли си буста? Не. Някой ми го взе. И, айде, брато! О, фак, тука няма да успея. Газ! Поне да спра! Добре! Това пич добре на пипа. Мачовете ще бъдат много по-напрегнати тук. Така. Следим топката. Така, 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 така. Отправих изстрела, ама не точен. Дем! Айде бе! По принцип ги натискаме много тия. Е сега! Той трябва да го прескочи. О! О! Изчисти клея! Фак! Ами успях да я отклоня, обаче... Е, гледайте! Ааа, фак! Тука извади късмет. О, сега се опитам да я напипам. Не, той е наша, ще я фрасне така. Дем. Те си имат някакъв вратар. Аз не искам да заставам на вратата, защото ще бъде скучно през серия клип да седя на вратата. И затова... Разкари топката от тука. Абе, ще се науча. Има време. То не става всичко изведнъж. Ако я центрира... Ееееее! Това не е ботовиците тука. Хиииии, дейам. А, фак, минах под нея. Демит. Не ни се получава. Защо към нашата врата? Не! Не! Брат, ти ще стия! Фак! Не! Заковани! Отново същия! Я да видим как я изигра! Е! Тука как му върза с задната част! Добре! Заради късмет обаче ние губим в резултата! Не точен изстрел сега! Той като гледам нашия последния, нищо не е направил! Така, тук успях да отнема.
Ако успях да отнема. Сега отправям нещо като изстрел. Фак! Нямаше кой там да засече. Тук я отклоних лекичко. Фак, 50 секунди. Не ме бутайте! Невероятна възможност сега! А той какво прави тука, бе? Мале! Един от тях винаги виси отзад. Идем! Ха-ха! Окей. Бушче. Поне да вкарам един гол. Поне един гол да вкарам. Само да не ни вкара трети. Това не позволява. Оу! Ужас, ужас, ужас. Как се разминах. Да не пада! Айде! Джиджи. Така, започваме с втория матч. Да видим. На предния матч се показаха ранковете уж. Ама... Ии, не успях да взема фърст тача. Айде! Трябва да спечелим този път. Абе, чайте се, ние натам нападаме. Ага. Оле! Репорт ми, защо бе? Ох, тука колко е гадно, защото всеки гледа да ти вземе от буста. Ууу, гадини! Прескочи! Фак! Не става. Ама, аз съм от сирите! Опитвам се да си вкарам автогол. Еба, спича съм. Защо се обърках, че съм от другите? Ами, нямам идея. Не успях да оцеля. Дем! Не стана работата. О, фак, сега ще ни вкарат. Изчисти! А така. Опа! Закопах си отбора. Добре. Няма лошо. Случва се. Сега, какво да направя? Не успях да изчистам. Той ме псува, ами... Какво такова, брат? Другия път се надявам да не объркам вратата. Гледай как ме блъска, бе. Тука. Той ще играе или ще пише само? Грам не оцелих. Ей! Надскочи ме. Нищо да е. Това кръче ме дразни, не съм усвикнал да ми се показва. Доглирам, няма да играе май. Ами, негов проблем. Ама той е пълна босканица. Всеки гледа да седи топката. Не го прецених. Той го прескочи, той го прескочи! Да, ние гаваме ще е по-малко. А не, седи на вратата, добре. Поне е там. Не искам да губим пак с един гол. Ето не, че преди беше с един гол, бе, ама... А, добре. Не, защо трябваше да ме блъскаш? Тъкмо шах разкоча с буста. Чайте, не съм се локнал. Мали, как ме дарох, как ме дарох. Бум! Ама... Нямам късмет. Времето изтича, а ние все още губим.
Найс! Ех! Той, като гледам през цялото време, ще бъде гонене на топката. Приключи! Ей, не успя. Не! Еба си гола ни вкараха! Да! То тук стените са такива! Стените са по-различни! Не са правоъгъл, Никол! Това е тотален шит! Трябва да гледам да игра повече с помп, значи. Абе, ще се науча, бе. И двамата! Еба си злобата. Така. Така! Айде! Уу, да! Първият ми гол! Трябва да бъде запомнен. Деца. Бум, бич! Взете 40 точки. Е, ама какво като? Леле, леле, злобата е в повече тука. Това е първият ми официален гол. Също не е точно първият, защото скарах и един в моята врата. Ама нищо. Бруй се. О, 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 айде! Ииии, не, защо? Тук гадното е, че игра с хора, с които не се познавам. Хайде, айде, айде, айде! Да вкараме един гол, поне да се стигне до овертайм. Няма. Няма шанс, няма шанс. Топката е пред нашата врата. И даже ни вкараха. Ох, добре. Изкарахме, обаче... Не! Край! Две загуби! Тотал щета! Все пак успях да си вкарам дебютния гол. И... Пичове! Rare Crate What? Open Now? Какво? Е много ясно, че искам да ливна, то... Аз нямам ключ... What the fuck? Това път чак и такова иска. От кога ги има тия неща в Rocket League, бе, вау? Добре. Ами... остават ми още 8 мача. Пичове, трябва да тренирам, защото виждате, нивото ми наистина не е никак добро. Така че, надявам се това да ви е по-интересно, отколкото синглплеера. Ако така му да хареса този клип, доставите ви коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките социални мрежи, като Facebook, Instagram, Twitter, Ask и други глупости. Snapchat-а дори съм си написал в описанието, ако не сте забелязали. Може да ги намерите долу в описанието и бъде, че гляхте. Бай-бай!